Здравейте, хора! Сега ще ви покажа дрехите, които си взех днес от Зара. Значи, първо си взех ето тези тънки. Чакайте, сега ще ви покажа как ми стоят. Ето ги, хора, и сега ще ви покажа и как ми стоят. Ето ги, хора, малко са ми големи, за да може за есента да ми станат. Така, сега ще покажа следващото нещо, което е ето тази пола. Тя е такава с панталон отдолу и което е комплект с ето това потниче. Сега ще ви покажа как ми стоят. Ето и как ми стоят, хора. Сега ще ви покажа и следващото нещо, което е ето това потниче, приятели. Сега ще го облека. Забравих да ви покажа, че тук има слънчице. Ето как ми седи, хора. С полата съм, обаче не я игнорирайте. Така, сега ще ви покажа и последната дреха. Ето я. Сега ще я облека нея. Ето как ми седи по задъха. Тя също ми е малко голяма, обаче тя е моя размер. Обаче тя е такава по-голяма самия модел. И сега ще ви покажа шампуаните за коса, които са ми за лятото. По принцип. Така. 2 броя, ето такива шампуана си взех, защото и мама ще ги ползва. Кристали, които сега ще отворя пред вас. Ето ги. На същата марка. И маска също. Маска за коса. И да, хора, като цяло това си взе днеска. И надявам се да са ви харесали дрехите. И да. Чао! Абонирайте се за канала и лайкнете видеото.